След като направи своята премиера на автосалона в Шанхай, сега и в Доха беше показан кросовър на дъщерната компания на Chery Exeed RX. Автомобилът е построен върху третото поколение на хибридната платформа CDM. Еднолитровия бензинов турбомотор Asteco, пето поколение с максимална мощност 156 конски сили и 220 Нм, е оборудван с модерни технологии като работа по цикъла на Miller, система IHEC четвърто поколение, високоефективен турбокомпресор HTC и интелектуална система за управляване на температурните режими IHTM. Скоростната кутия е тристепенна с 9 режима на работа и 11 предварително зададени настройки. Задвижването е пълноприводно Super Hybrid Drive. Автомобилът се ускорява от 0 до 100 за 4,3 секунди и има автономия само с електричество 165 км. Средният разход в смесен режим е 4,2 на 100, а общата автономия е до 1400 км.